Добър ден на всички родители на онлайн училище Дечко БГ. Казвам се Андрей Галев, епидемиолог и във връзка с имунизационната европейска седмица от 20 до 24 април днес съвсем накратко ще поговорим за нещо, което винаги е било актуално – бременността, ваксините и съвместими ли са ваксините и бременността. Повечето инфекциозни заболявания не повлияват пряко за родиша. Инфекциозното заболяване при майката обаче не означава, че зародишът задължително ще бъде засегнат. Зародишът е изложен на повишен риск от заразяване само при определени заболявания и само в определен стадий от бременността. Състоянието на имунен дефицит по време на бременността е нещото, което кара организмът на майката да не реагира към плода, така както би реагирала към всяко друго чуждо тяло. Инфекцията при майката обикновено се проявява с незначителни симптоми или е безсимптомна и състоянието остава недиагностицирано. Източник на инфекцията при майката най-често са други малки деца. Трансмисията на заразата от майката към плода се осъществява по кръвен път, а трансмисия от съседни тъкани е рядко срещана. Майката трябва да получи информация за тези инфекциозни заболявания преди започване на бременността. Тогава е и най-доброто време за вземане на превантивни мерки. Ваксинацията е едно от най-големите постижения на медицината. Като всички биопродукти, при въвеждане на ваксината в организма възникват взаимодействия, които не винаги могат да бъдат отчетени. Бременността се съпровожда от промени в майчиния организъм, които поставят въпроса безопасно ли е, да се поставят ли ваксини на бременни и кога това е възможно. Няколко са ваксинално предотвратимите заболявания – морбили, заушка, рубеола, хепатит А, хепатит Б и варицела. След въвеждането на тривалентната ваксина, известна в пространството като ММР, която е против морбили, заушка и рубеола, се стигна до намаляване на 99% на заболеваемостта и съответно на частотата на осложненията от морбили, заушка и рубеола. По отношение на ваксината за хепатит А, предпазва от ендемичното заболяване хепатит А и хепатит Б, полово предавано заболяване и в същото време по кръвен път най-често от стоматологични процедури и кръвопреливане. За варицелата също е налична ваксина, която в нашата страна все още я няма и тези, които искат да вакцинират децата си, биха могли да го направят, когато закупат в съседните страни. Когато говорим за ваксини при бременни, винаги трябва да споменем ваксините, които се поставят на бременни и да уточним кои могат да се поставят преди бременност, по време на бременност и след раждане. И така, ваксините, които се прилагат при жените и при бременните, това са грип, ваксина срещу човешки папиломен вирус, по наредба до 26 години в страната, морбили, заушка, рубеола, дифтерия, тетанус, коклюш, варицела, хепатит А, хепатит Б, менингококова и пневмококова. От всичките тези ваксини могат да се поставят преди забременяването ваксината на грип, човешки папиломен вирус, морбили, заушка, рубеола, дифтерия, тетанус, коклюш, варицела, хепатит А, хепатит Б, менингококова и пневмококова. Същите тези ваксини могат да се поставят и след забременяване. Тези ваксини, само две, се препоръчва и се поставят по време на бременност. Едната ваксина е срещу грип, а другата е срещу дифтерия, тетанус и коклюш. Важно е това да се знае. Често задавани въпроси в практиката на бременната трябва ли да се поставя ваксина срещу грип. Да, може, препоръчително е. И ако не е направена ваксина против сезонен грип преди забременяването, то по време на бременността няма проблем и е редно да се постави ваксина срещу грип. Грипа е най-честото инфекциозно заболяване
и вероятността една бременна да бъде засегната от грип и да се разболява от грип е напълно възможно. От последната пандемия за свински грип, практиката показа, че бременните са лесно атакуеми от пандемичния щам и всъщност смъртните случаи, които бяха като цяло по-често, бяха при бремени. Така че ваксината против грип е тази, която може да се слага преди, по време и след раждане. Другата ваксина, която може да се поставя по време на бременност, това е дифтерия, тетанус и коклюш. Често задавам въпрос в практиката бременна, наранена с пирон, предпазване от тетанус, поставена имунизация срещу тетанус и въпроса не сбъркахме ли, има ли проблеми. Не. Това е ваксината, която също може да бъде поставена дифтерия, тетанус и коклюш. В западните страни, дори Англия, Франция, вече на всички бременни в последния месец задължително поставят ваксина срещу коклюш. Коклюш е едно заболяване, в което превенцията му на новороденото започва след втория месец. До втория месец на практика то е уязвимо поради липса на антитела срещу коклюш, а коклюш е смъртоносно заболяване. Когато обаче бременната е имунизирана, в този случай тя предава чрез кърмата си антитела срещу коклюша и бебето на практика може да бъде покрито в този период до първите два месеца, когато не е започната вакцинацията срещу коклюш на самото кърмаче. Така че в резюме, две са ваксините, които се поставят по време на бременност. Грип и дифтерия, тетанус, коклюш. Какви ваксини и каква вероятност от заразяване може да се настане по време на бременност спрямо другите ваксини? Значи, това са ваксини, които са антракс, японски енцефалит, полиомиелит, бяс, вариола и жълта треска. При реален риск от заболяване обаче на бременната жена, имунизацията не е противопоказана с тези ваксини. Децата на бременни жени могат да бъдат имунизирани с живата морбилна, рубеолна и паротитна и полиомиелитна ваксина. При морбилит, рубеола и паротит не съществува риск от трансмисия, тъй като тези ваксини са напълно противопоказани при бременните. Но те не са противопоказани при малките или другите деца на бременната. Не може тази ваксина да бъде предадена от малкото дете на майката. Така че децата на бременни жени могат да бъдат имунизирани с живата морбилна, рубеолна и паротитна ваксина. От друга страна, полиомиелитната ваксина, при нея няма риск за плода. Така че децата на бременни жени могат да бъдат имунизирани с жива морбилна, рубеолна, паротитна ваксина, които не могат да бъдат заразени от децата, а полиомиелитната, която може да премине от детето на бременната, тя пък при нея не съществува риск за плода. Има ваксини абсолютно противопоказани по време на бременност и това са ваксината против туберкулоза, БЦЖ, менингококковата ваксина, живата морбили, рубеола, заушка, живата противогрипна ваксина, тифната ваксина и ваксината срещу варицела. Резюме, вакцинацията е обект на яростни нападки по отношение на безопасността на ваксините и съставките. Причините, които карат една част от хората да смятат, че не трябва да се правят, това е страх. Страх от стерилитет, страх от аутизъм. Във връзка с това искам да споделя опита си за това, че в центъра, който ръководя, научно-приложния център по военна епидемиология и хигиена към Военно-медицинска академия, за периода от 2009 до 2012 година са имунизирани 563 жени срещу човешкия папиломен вирус. Един от страховете, който някои споделят, е, че това би могло да предизвика аутизъм.
Та при тези 563 жени, които ние вакцинирахме, при 42, това е 13%, прекъсват вакцинацията поради забременяване. 18 след първата игла, 24 след втората. Тоест, като една идея, че тази ваксина най-малко предизвиква стерилитет. На практика, ваксините имат добра поносимост, безопасност и не предизвикват стерилитет, е извода, който беше дискутиран след поставянето на тази, в тази група на ваксините. От друга страна, проблема аутизъм, рубеола, вече беше дискутиран многократно и беше отхвърлен с много клинични проучвания от колегата, който преди години съобщи, че би било възможно да предизвика аутизъм и беше публикувана тази статия в Lancet. Всички по-късни изследвания опровергаха тези твърдения на колегата Ендрю Уейксфилд и на практика се смята, че ваксините не могат да предизвикат аутизъм. Така че ако трябва да завърша презентацията за ваксини и бременност, смятам, че най-важното, което бихме могли да запомним и да знаем, че по време на бременност се поставят без никакъв проблем и е препоръчително две ваксини. Ваксина срещу грип и ваксината срещу дифтерия, тетанус и коклюш. Благодаря за вниманието и приятен уикенд на всички, които гледат училище онлайн за родители Дечко.бг.